Аз се казвам Цвета, на 22 години съм. Повече от 2 години работя в Pontica Solutions. Първо бях специалист качество, след това станах вече синьор quality specialist и в момента съм тим менеджер. Ръководя два екипа, като в структурата, разбира се, има хора, които ми помагат, не го правя сама и съм на тази позиция от месец, така че тепърва и ще разбера какво ще ми предстои. Заобиколена съм от хора, които са амбициозни, симпатични. Динамиката на компанията много ми отива, защото за мен е много важно постоянно да искаме нещо да ни се случва и все пак да не губим целите си. Много ми харесва това, че компанията, когато започнах аз, беше от около, дори не знам, имаше ли стотина човека. В момента вече имаме офиси в 3 града в България, имаме офис в чужбина. И през цялото това време не съм видяла да се губи личното отношение към хората, желанието всеки да има възможността да развива себе си, интересите си. Опитвам се винаги да вземам решенията си със спокойствие, така че бих казала, че съм доста равновесена. Нещото, което смятам, че ми липсваше и тук нямах избор, освен да го развия, е това да си използвам правилно времето и да си подреждам приоритетите. Работата ми в момента е обвързана да разбирам хората, да успявам да подходя правилно към всеки човек, защото това е нещото, което виждам в Pontica като основна цел, просто всеки да се чувства чут и се опитвам да го интегрирам и в работата ми в момента. В Pontica се чувствам много добре, чувствам се себе си. Ако има някакви проблеми, притеснения, всичко ще бъде споделено с нас, ще бъдем част от решението. Каквото и да се случва, просто някак си заедно бихме го сборили. Pontica е доста социално насочена компания. Каузите, които подкрепя Pontica, са провокирани от нещо лично на някой колега. Много се радвам, че съм част от такава компания. Завърших испанската, имах езиците, препоръките да отида в чужбина. Истината е, че много мислих как да замина, в кой университет да ида. И осъзнах, че тук имам всичките възможности да ми се случат страхотни неща, да се развивам професионално, докато го правя с близките си наоколо. В България има толкова много решения, които все още не са намерени, а пък имаме и всичките ресурси да ги направим. Тоест всеки може да си намери мястото. Работих един месец като преподавател по сърф в чужбина. Ходила съм на различни еразми. Просто като си дойде и така сърчицето ми се успокоява, душата ми. Това чувство не би го заменила. Виждам се тук, общо взето, завинаги.